През годината се проведоха няколко издания на Джабфеста. Винаги те успяват да съберат изключително много гости. Последното събиране на привържениците на японските марки автомобили бе този уикенд, а мястото бе отлично познато – Писта Дракон. Програмата бе изпълнена с сесии Time Attack, всяка отворена по час, като в рамките на това време пилотите можеха да влизат и излизат от пистата колкото пъти пожелаят. Бе предвидено да има и дрифт изпълнение, но преди седмица премина кръг от шампионата и немалко от машините бяха в боксовете, а пилотите искаха да ги подготвят за финала. Над 70 състезателя дадоха заявка за сесии Time Attack и постоянно идваха желаещи да се включат. Ето какво ни споделиха някои от гостите за автомобилите си. Радвам се, че те намерих и имам възможност да си поговоря с теб. Виждам, че автомобилите, които са тук, привличат вниманието на публиката. Така че би ли ни представил конкретно твой автомобил? Конкретно моят автомобил е внесен от Щатите преди 4 години. Supra, Targa, с 2 GZ двигател, турбиниран с една турбина, махнете са двете турбини и с една голяма турбина. Не е настроена още колата, ако ще пистите колко коне е. Чакам един приятел да се освободи, за да може да ми помогне с настройката и всичко останало. Това е, че колата е автоматик, нали? Не е сръчна скорост на кутия, малък минус за нея, но все пак лява дирекция, рядко се намират. А я ми кажи, ще видим ли този автомобил на писта, може би, когато вече и ти си готов? Когато е настроен напълно тогава. В Time Attack, предполагам? Не мога да кажа още от сега, но със сигурност ще го пробвам. Не липсваха и гости, които нямаха намерение да карат автомобилите си на писта, но обмисляха другия сезон да направят дебюта им. Сега ти ще ни представиш два автомобила, които видях, че привлякоха много вниманието на публиката. Предлагам да започнем с първия, който се намира тук до нас. Кажи ни няколко думи, представи ни го. Това е Infiniti Q60 RS или Red Sport. В Америка така се води. Автомобилът е 3000 кубика, битурбо, 406 коня. Видях публиката, наистина прояви доста голям интерес. Можеш да ми кажеш, така, когато винаги има хора, които се интересуват от автомобила, кой е първият въпрос, който ти задават и какво ги вълнува? Първият въпрос е колко коня. И отговори тогава на този въпрос, колко коня? 406. Сега леко ще се позавъртя, за да ни представиш и другия автомобил, с който днес сте тук. Другият автомобил е Nissan Z370 Nismo. Той е 3700 кубика, атмосферен, 360 коня. Какво толкова ти хареса и намери в тези два автомобила? Реши да ги притежаваш, съответно да правиш толкова труд по тях и въобще внимание. С какво се отличиха, може би, като управление? Ти най-добре можеш да ми кажеш. Ами, харесваме японските автомобили, но нямат тежест. Също има много марки, които ни харесват. Но японските автомобили са по-различни от масовите автомобили, които обичат хората да карат. Какво са по-различни? Точно това пък е интересното случай. Какво ги отличава? Точно тези дизайн. По-красиви са за мен. Познато лице от съборите отново с радост гостува на Джабфеста. Сега обаче с нова придобивка, за която с радост ще ни разкаже. Радвам се, че за пореден път се виждаме с теб. Сега обаче си с нов автомобил. Представи ни го и ни разкажи малко повече. И това е Nissan GT-R 2017 година модел. 570 коня е колата. И общо взето доста различна кола от по-предишната ми, която беше Audi RS6. Как въобще реши да направиш тази смяна? Еми, доста дълго мислех и все пак това е, аз така си падам по тунинг колите, по хубавите коли и това е общо взето в една от най-тунингованите коли в света, която има огромен мащаб на развитие. Стига, нали, да имаш финанси и свободно време да се занимаваш. Аз нямам много, ама се опитвам. Виждаме как изглежда, но кажи ми като управление какво намираш в нея. Все пак не знам от колко време имаш всъщност приблизително. Ами имам я от около месец. Колата страхотно седи на пътя и само да кажа, че колата е все още стокова, не сме я пипали, тя си още в гаранция. Евентуално зимата така вече ще почнем да се позаиграваме по-сериозно. Страхотен автомобил! Имаше пилоти, които по време на карането в отделните части на трасето правиха поднасяния. Сега механиците ще ни обяснят дали причината е при автомобила. Автомобила, за който сега ще поговорим с теб, го видяхме на пистата, но всъщност ти днес не го караш, доколкото разбрах този автомобил. Колегата, аз съм механик. Разкажи ни тогава като механик малко повече какво е правено по автомобила. Ами колата беше стандартна,
поради проблем с документите, решихме да стане за писта. Модифицирахме си я сами в нашия сервис. Всичко е правено ръчно и с подръчни материали. Нищо като цяло скъпо няма в колата. Колата е с 1.6 мотор. Малко е разпилена, 130 коня, около 650 кг е колата. Точно днес сте подготвили за писта. Кажи ми все пак по време на всичко това, като промяна, което е претърпяла, кое беше най-трудно, все пак ти си работил по нея? Ами най-вече клетката, изработката на roll cage вътре в колата. Това беше най-трудната част. Къде срещна трудно? Защо? Ами неудобно е, защото се работи и се заварява вътре в колата и от изпаренията и самото ограничение на пространство. А има ли планове да правиш още нещо по нея? Ами да, сега за новия сезон ще я подготвиме, други гуми ще вземеме, тези не стават. Окачването също е слабо, спирачки нямаме никакви в момента. Затова ли се случи това леко поднасене? Гумите просто са вече много износени, караме я цял сезон с тях и вече са на финал. Подробен репортаж от последното издание на JabFest 2019. Как преминаха отворените сесии Time Attack и още за кои автомобили поговорихме, очаквайте скоро в програмата на Hobby TV.